Българино, помниш ли Батак? Да! Помниш ли Бесилото на Левски? Да! Помниш ли смъртта на Христо Ботев? Да! А помниш ли робството? Да! Добре, помним го. А какво ще помни нашето поколение след нас? Какво ще помни от 2024 година? И ще има ли кой да помни е въпросът? Едва ли. Казвам се Давид Александров, съпредседател на Сдружение РОД, една родителска организация, която днес твърдо решихме, че трябва да подкрепим този протест. Браво! И не само това... Ние смятаме, че това е, може би, най-важната национална кауза в последните 30 години от така наречения преход. Защо мисля така? Аз съм баща на 5 деца, винаги казвам от една жена. Аз искам да оставя бъдеще на моите деца. Не за това всъщност излизаме. Защо започнах по този начин? Защото ако не помним историята, ние ще сме склонни какво да направим? Да я повтаряме. Точно така. Опасността да влезем в робството е много голяма. Защото нашите баби, нашите дядовци се бориха за едно. За свобода, за суверенитет. Знаете ли какво е едно от първите неща, за които се бори нашият народ след освобождаването? Това е да започне да печата българския лев. Това е едно от най-скъпоценните неща за народа, защото това означава, че си свободен. Това означава, че имаш суверенитет. В противен случай, нямаше своя валута, ти си никой. Едно от първите неща, които сме искали да примахнем, е турската единица, която е била тогава. А днес какво искаме да направим? И то не е много, това не говорим за след векове, много по-късно. Говорим за съвсем скоро. Искаме това, което ни оставиха, да го захвърлим. Като родителска организация, ние не можем да говорим толкова за икономическите последствия, но можем да говорим за едно от гледна точка на семействата и на родителите. Това, което ние знаем и анализираме, че вървят постоянни процеси в Европейския съюз. И докато ние се борим за еврото, което е изключително важно в Европейския съюз, паралелно вървят и други неща, като Европейска стратегия за детето, Европейска гаранция за детето. Знаете ли какво е едно от най-важните неща, които е записано вътре? Риск от бедност. Знаете ли кои са държавите, които са таргетирани вътре, които са проучвани, които са анализирани, да се види кои са най-опасни за бедност? Това сме в България, Румъния, Гърция и още някоя държава имаше. За тях ние сме семействата и държавата, която най-много поставяме децата си според тяхната дефиниция риск от бедност. И това забележете, че върви паралелно с натискането от парламента, от определена група депутати, които искат в този момент, сега да въведат еврото. Когато вървят и тези европейска гаранция, европейска стратегия за детето. Знаете ли защо? Защото много по-лесно ще влезем в тази категория. И тогава те имат и таргет, който си поставили. 50 000 деца искат да ги изкарат от риска на бедност. Така че, освен че говорим за суверенитет, ние говорим отново и за опазване на семейството и на децата. Защото в тях е бъдещето. Защото в тях е България. И ако оставим в момента еврото, ако сега се предадем, скъпи българи, губим всичко. Губим България. От тук звучаха следните думи. България жива и деца не дава. Сега обаче трябва да викаме нещо в допълнение. България жива и лева си не дава. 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 И с това, което ще завърша, ще ви кажа едно. Да бъде. И вярвам, че Бог ще бъде с нас. Да опазим България жива. Amen.